И здравей, приятелю! Ако си плащач, отивай в някой магазин да си купиш брава китайска. Ако си тарикат, заповядай в магазин Берлина, защото ще ти ядеме брава за твой Volkswagen на много ниска цена с гаранция. Само в магазин Берлина или на телефон 0893362117 или заповядай на дружба срещу телевизионна търгува в магазин Берлина. Брави нови и втора употреба. Ето и зеленото ключе в момента е тук, да видите, че ключарите идват да пазаруват брави от нас, защото знаят, че при нас са най-ниските цени. И ви представям зеленото ключе, което пазарува само от Берлина. Да знаете, господине, здравейте, за какво си дошли? Кажи какво ти трябва, честно, за какво си дошъл? За Б клас. Ето, виждате ли? Случайен е клипа, непринуден, реалността е такава. Най-добрият ключар идва и пазарува само от нас, защото знае къде са най-ниските цени и къде ще го обслужат най-точно добре и качествено. В Автоморга Берлина, разбира!